Албена, Йордан Йовков. На пътя между кръчмата и хорозовата мелница беше се спряла една каруца готова за път. С тая каруца двама стражари щяха да закарат Албена в града. Из улиците и през дворищата тичаха жени да гледат и тъй като бяха наскачали както работеха, бежешката се поприбраждаха или пък сличаха ръкавите в ръцете си. Към каруцата хукнаха и всички ония, които бяха в мелницата. А пък никога там не беше се струпвало толкова много свят, както сега срещу Великден. Горе на баира се виждаше къщата на Албена, откъдето щяха да я изведат. Страшното убийство, което беше станало в нея, като че с нещо беше е белязало и отвън, и докато другите къщи бяха измазани и светиха в чистота, с бели стени и сини первази, къщата на Албена беше напусната, зацапана и разкъртена, като че ударена от гръм. Двамата стражари бяха там, единият до вратата, другият до прозорица, а вътре беше Албена. Много неща, много дребни случки, които инак биха останали незабелязани или щяха да се забравят, сега се припомваха и се разказваха не за първи и не за втори път. Всеки искаше да покаже, че е предугадил и усетил нещо. Имаше селяни, които чакаха ред на мелницата още от преди 3-4 дни и за това се смятаха близки свидетели на случката. Някои от тях с най-големи подробности разказваха де и как бяха седели един ден. Как най-напред приказвали за щъркелите, че били дошли рано. Как после погледнали нивите и заприказвали коя друга година са били. Също тъй зелени, тъй гъсти и братясали. Тъй е ставало нужда да пущат добитъка, за да ги поутъпче. Чак след това разказваха те, като гледали насреща как жените се трепят да мажат и да чистят за Великден, видели и Албена да ходи из двора. И отдалеч, по вървежа и по правата и снага, се познавало колко Албена е хубава. Но нито той ден, нито на другия, Албена беше слизала на чешмата при кръчмата или пък на мелницата, дето работеше мъж и куцар. Ако убитият не беше той куцар, надали някой щеше да го помени. Той беше неогледен, тромав и прост човек, който само работеше и мълчеше. Неуморим като машина, цял посипан с паспал, той мъкнеше тежките чували и, макар всеки ден и всеки час да беше там, срещаха го и го отминаваха, като че не беше жив човек, а вещ. Отначало говореха за него, но колкото да се почудят как е могло такова плашило като него да вземе такава хубава жена, като Албена. Хубавата ябълка свинята я изяда, казваха, но после престанаха да говорят и това и повече не се занимаваха с него. Куцара бяха го забравили и в село. Сега някои си спомняха, че през последните дни той е мълчалив и търпелив човек. Неочаквано беше станал нещо налютен и ядосан. За него един господар само имаше, Нягол, майстора на камъните на мелницата. Него той слушаше, не му се подчиняваше като роб. Но ето 2-3 дни преди да стане убийството, когато Нягол му говореше нещо отгоре, куцар се разтреперваше, мърмореше нещо и го гледаше изкриво, като бик. Изглеждаше, че самият вид и самият глас на Нягола го ядосва. В сряда през страстната седмица се чу, че куцар умрял и докато се питаха как и от що, разнесе се слух, че бил убит. Детето, мъничко дете, едва на 2 години и тъкмо в това виждаха пръст Божи. Беше казало, че през нощта майка му хвърлила престилката си в разлицето на баща му. А един човек влязал и взел да се бори с него. Той бил с палто, а на палтото имал кожи. Това беше казало детето и повече не трябваше. Албена се призна и изповяда истината. Но кой беше мъжът? Това тя, въпреки всички увещания и заплашвания, не обади. От тук нататък пръв свидетел по тая работа беше дядо Власо. Човек без работа, веселяк и бъбрица. Той всеки ден обикаляше около кръшмата при мелницата, както псетата обикалят касапите.
Запият се някой, дядо Власо се попримъкне до тях, смее се с тях, пее с тях и на масата дойде чашка и за него. Тук, на кръчмата до мелницата, той завари един човек с късо шарешно пълто и с кожа на яката. Беше рус, хубавиляк. Калпакът му блъснат назад и перчанът му разбъркан. Познаваше се каква магия е паднала на главата му. Другите викат, пеят наоколо му, а той като че е глух. Цял бе нагледа как ходи из двора и се за нея подпитва. Стоя два дни и се изгуби, а на сутринта се чу, че куцар е убит. Добро момче беше с него, дядо Власо беше ял и пил, но пък и истината не можеше да се крие. По неговите думи разбраха кой отде е той човек с кожаното плато и го затвориха. Сега следователят го разпитваше в общината. Казвал, че нищо не знае. Може, но скоро и той щеше да се отземе и също като Албена щеше да си каже правата. Идат, извика някой. Карай тя, Албена! Навалицата около каруцата трепна, отгоре от камбаира, идеше Албена и след нея двама стражари. Всички знаеха, че като последна милост Албена беше поискала да й позволят да се облече както си иска. Затова беше се и забавила. Ето, че идеше пременена, както рядко бяха я виждали. И защо се е нагиздила, рече някоя. На сватба ли отива или на бесило? И на въжето иска да е хубава. Фустата и хубост, тя я изяде. А дядо Власио, който също беше тук, тук размахваше тоягата пред себе си. Седи, седи и пак замахни. Е, дядо Власе, засмя се една булка. С дяволите ли се биеш, каквото комахаш? Махам аз. Гледам дали ще стигна да я цапардосам като мини. Да я храсна аз по главата, че да види. Тук е съда, не е, тая гивендия. А Албена беше вече близо. Тя вървеше напред, а след нея двамата стражари. Нямаше човек, който да не познаваше Албена, но като я видяха пак отблизо, всички затаиха дъх. Албена си беше същата Албена, само че не се смееше. Очите й не играеха както по-рано, а наведени под тънките вежди гледаха надолу. Носеше син сукман и къса скутейка с лисици. Ръцете си държеше смирено отпред, като че отиваше на черква, но когато тя се намери между двете стени от хора и дигна очи, той е поглед, който познаваше всеки мъж и който сега беше още по-хубав, защото беше натегнал от мъка. И тия тънки вежди, и това бяло лице, от нея сякаш полъхна магия, която укротяваше и обвързваше. Грешна беше тая жена, но беше хубава. Жените, които се канеха да я хулят, тъй си и мълчаха, а патерицата на дяда Власе не се и помръдна. И в тая тишина, и в тия няколко мига стана чудо, обърнаха се и най-коравите сърца. Жалост и доброта светна в очите на мъже и жени. Мъри, Албено! Мъри, дъще! Проплака женски глас. Какво направи Албено? Ах, Албено, Албено! Албена се спира. Лелю, Димке, вика тя, прощавай. После, като се обърна на другата страна, Люцо, Тодорке, Савке, прощавайте. С Богом! С Богом ви на всички! Мнозина вече плачаха, а Албена вървеше все тъй спокойно, скръбна, все тъй хубава. Прощавайте, извика тя на всички. Млада съм, сгреших, прощавайте. Закълцаха хора и се стълпиха към нея. Жените наваляха най-много към нея, а стражарите ги връщаха. Тогава не иде отзад, гневен и разтреперен, се чу гласът на дяда Влася. Момчета, дръжте, ние давайте. Какво е селото без Албена? Албена стигна до каруцата, качи се. И както беше права, извика още веднъж. Сгреших. Прощавайте. После седна и замълча. Тогава доведоха детето й, същото, което я беше издало. И като видяха как тя го пригърна и целуна, не остана вече човек, който да не усети сълзи на очите си. Изведнъж мелницата спря. Моторът, който непрекъснато ден и нощ беше тупал горе в железния комин като сърце, изведнъж спря и замлъкна.
Помислиха, че нещо се е повредило, но ето и широките врати на мелницата се показа Нягол, майсторът на камъните. Промъкваше се измежду колята и конете и идеше насам. Може да е спрял мелницата, за да погледа и той, казаха си някои. Но Нягол се отвори път, дойде до каруцата и като се облече палтото, късо шаечно палто с кожена яка, скочи на каруцата и седна до Албена. Ахнаха от всякъде. Ако Нягол се шегуваше, щеше да се смее, а той беше побелял като платно. Долу! Викна му стражарят и го хвана за рамото. Слизай! Няма да сляза, продума Нягол. Аз убих куцара. Какво? Какво каза? Завика Марин Чукоя, който беше кметски наместник. И таз хубава, може ли? Старшият махна с ръка. Право ли казва? Попита той Албена. Албена кимна с глава и заплака. Около каруцата се натискаше плътна маса от хора и сякаш сега се отвориха очите на всички и видяха, че и Нягол беше рус и хубавеляк, че калпакът му е бутнат назад, а перчанът му забъркан. И носеше и той късо шаечно пълто с кожена яка. Всичко стана ясно като ден. Завикаха, загълчаха всички. Когато очудването попремина, жалостта към Албена изчезна в един миг. Жените пак я застреляха с очи пълни с омраза. Нейде назад се издигна патерицата на дяда Влася. Кучката, викаше той, развали още една къща. Връз лицата на мъжете падна облак и макар, че за Албена не казваха още нищо, като че не можеха да търпят и Нягола да седи до нея. Но всичко дойде тъй бързо и тъй неочаквано, че никой не знаеше още какво да мисли и какво да приказва. Объркан беше и Марин Чукоя, кметският наместник. Не може да бъде, викаше той и гледаше като треснат. Както и Нягол. Всички го знаем. Честен челяк е. Не може. Слезни, слезни, Няголе. Карай, извика старшият, който се беше качул на каруцата. Но Чукоя хвана конете за юзите. Господин старше, моля, почакайте, как може? Човека има жена, деца, Демире, викна той на кихаята. Я отърчи да повикаш Няголица. По-скоро. Карай, повтори старшият. Накъде? В града ли? Не, в общината. Преследователя. И каруцата бързо потегли. Една жена дотича от към мелницата. Слаба, преди време остаряла, повехнала. Беше Няголица. Отначало тя слушаше без да разбира той, което й разправяха, след той се втурна след каруцата, но се спря. Тръщна се на земята и като закри очите си с ръце, заплака.